Здравейте, аз съм Minecraft Adventure. Сега ще ви покажа как да си смените курсора в компютъра. Добре, влизате в Start или My Computer. Аз ще покажа в старта Control панел и търсите маус. Ето, цъкате на него. Добре, ето Pointers. Ето, цъкате тук, намирате си маус. Добре, аз ще използвам този. Той ми харесва. Ето, вече си имаме нова мишка. Да, може да си правите икон. Има един много смешен. Не знам какво е. Да, е това динозавър. Банан, както виждате. Когато се бели. Добре, това е от мене. Чао!